На 22 ноември българската адвокатура чества своя професионален празник. На този ден през 1888 година е приет първият закон за адвокатите. Един от законите в след освобожденска България, който поставя началото на модерното съдебно законодателство. В навечерието на празника се проведе пресконференция, на която беше представена книгата «Адвокати, управление, политика» 1879-2016 година на професор Милко Палангурски и едноименния филм на режисьора Константин Чакъров. Срещата с представителите на медиите и обществеността бе открита от госпожа Ралица Негенцова, председател на Висшия адвокатски съвет. Преди 128 години на тази дата е приет първият закон за адвокатите. Това е един от първите закони в новоосвободена България, които поставят и основите на нашето съвременно законодателство. Ето защо с решение на Общо събрание на адвокатите от страната 2005 година, 22 ноември, е обявен за Ден на българската адвокатура. Идеята за книгата и за изваждането на адвокатите в отделно изследване се роди, бих казал, на едно знаменателно място в залата на Учредителното народно събрание, където е подписана Конституцията, където при представянето на една подобна книга за търновската адвокатура разменихме мисли с представителите на Висшия адвокатски съвет. Чест им прави, че те поеха тази инициатива, защото в българското общество има две обществени групи, които са направили най-много за модернизацията на страната. Едната е на адвокатите, другата е на предприемачите, третата с по-различен състав, това са интелектуалците, присъстващи в българския политически живот. В този малък сборник с биографии влизат едни от най-достойните чеда на България и за голяма част от тях може да се каже спокойно и велики българи. Между сентенциите на Оскар Уайлд има една шеговита за биографиите, която гласи: биографията е една строго определена територия, която граничи на север с историята, на юг с измислицата, на запад с некролога, а на изток с скуката. В този случай Оскар Уайлд изобщо не е прав, защото тук няма измислица. И това е книга колкото ценна, толкова интересна. Основната цел при правенето на този филм беше, според мен и според екипа, с който работех, за когото благодаря от това място, да се покаже, че процента на адвокати във властта в България, това е лакмуса за количеството демокрация, която имаме в страната. И единственото, което мога да ви пожелая, е приятно гледане. За близо 140 години свободен живот, българите извървяха дълъг път на модернизация, промени, развитие. И ако се разгърнат пожълтелите страници от стенографските дневници на парламента или пък уводните статии на старите вестници, веднага ще се видят основните творци на закони. Ще се види и това, че тежката битка за национална модернизация беше работа и приоритет на един кръг лица, сред които в повечето случаи имаше и адвокати. Непреходните им дела са на лице. Документите показват тежкия път на всеки законодателен и политически акт. Поуките са в архивите. Тържественото честване Деня на българската адвокатура тази година се отбелязва на 22 ноември в 272 аудитория на Софийския университет Свети Климент Охридски и бе организирано от Висшия адвокатски съвет, Юридическия факултет на университета и Центърът за обучение на адвокати Кръстю Цончев.
уважаеми гости на нашето тържествено честване, уважаеми колеги, дами и господа. Сърдечно благодаря на всички вас, че днес сме заедно и ще отпразнуваме 22 ноември, Деня на българските адвокати. Датата, на която през 1888 година бе приет първият закон за адвокатите. Това е един от законите на следосвобожденска България, който постави началото на модерното съдебно законодателство. Уважаема госпожо Негенцова, уважаеми професор Пенов, уважаеми колеги, скъпи гости, благодаря за поканата и за възможността да бъда част от днешния празник, празника на българската адвокатура. Кой друг, ако не адвокатите, са тези, които трябва да се изправят срещу държавната машина, тогава, когато различни държавни органи с действия и бездействия нарушават правата на българските граждани или на бизнес. Ние, адвокатите, се самоопределяме и се идентифицираме чрез правата на човек. Това, според мен, е ценностен избор. Избор, който сте направили всички вие, които отбелязват днес този празник. Избор, който направих аз тогава, когато станах адвокат и след това, когато ме избраха за омбудсман. В повечето от държавите, или поне в някои от тях, омбудсмана е известен като адвокат на народа. Така че ви пожелавам сили, пожелавам ви смелост за това да отстоявате интересите и правата на своите клиенти и на българските граждани. Честит празник! Честит празник на вас! Благодаря! Sehr geehrte Frau Vorsitzende Negenzova, verehrte Kolleginnen und Kollegen, es ist mir eine große Ehre, Sie im Namen von 165.000 Уважаема госпожо председател Негенцова, уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, за мен е огромна чест да ви поздравя от името на 165 000 германски адвокати по повод Деня на българската адвокатура. Вчера в среща с председателя на Висшия адвокатски съвет госпожа Негенцова и колеги от ръководството на Центъра за обучение на адвокати положихме началото на нашето сътрудничество между адвокатурите в България и Германия. Аз съм изключително обнадежден за перспективите пред нашите бъдещи контакти. След тези срещи и пребиваването си в България сме още по-убедени и мотивирани да продължим това сътрудничество. И като знак на всичко казано до тук, бих искал да подаря на госпожа председателя Негенцова карикатура от Германия, която отразява един от характерните белези на нашето съвремие – неговата дигитална същност. Честит празник! Sie handelt von dem digitalen Zeitalter, in dem wir uns in Zukunft alle bewegen müssen. Ganz herzlichen Dank. La profession d'avocat en Bulgarie, mais aussi dans le reste du monde d'ailleurs, est confrontée à des difficultés majeures. Уважаеми колеги, българската адвокатура се сблъсква в момента с ключови промени, които сериозно ще променят адвокатската професия в България. Но бих искал да ви уверя, че Международният адвокатски съюз ще подкрепя българската адвокатура, Висшият адвокатски съвет и всички адвокатски колеги в страната във всяко едно от техните действия. Уверявам ви, че Международният адвокатски съюз ще бъде до вас във всяко ваше начинание. Честит празник! Toutes les interventions qui seront jugées utiles ou nécessaires. Добър ден! Bonjour! Je veux saluer le barreau bulgare qui se réunit pour cette journée de l'avocat. Здравейте! Аз съм Мишел Бенишу и съм председател на съвета на европейските адвокатски колегии, който обединява 45 национални адвокатури с над 1 милион и 200 хиляди европейски адвокати. Бих искал да се обърна към българската адвокатура, за да я поздравя с професионалния празник. Празника на адвокатите, 22 ноември. Господин Димитров, според вас каква е ролята на адвокатите за развитието на демокрацията и за развитието на България като цяло? Вижте, всяка професия си има предизвикателствата. Адвокатът трябва да решава много неща сам.
От това как да реагира в неочаквани ситуации до това какво все пак е позволено и какво не е. Според вас, какви промени са нужни да бъдат въведени от тук нататък, за да бъде адвокатурата още по-силен фактор? Адвокатурата би могла да бъде фактор, тогава, когато самата тя избере да се държи достойно, и затова законът да се прилага по-добре. Не може да се разграничи функцията на професиите, но адвокат по призвание трябва да бъде някакъв остен, който боде системата, и ако той го прави почтенно, това наистина може много да помогне. Какво ще пожелаете на всички ваши колеги? Успех, естествено, и разбира се, лично удовлетворение и тайто му викат щастие. Живот и здраве, честит празник на всички адвокати. Очаквам ги както някога, така и в бъдеще. Те да допринасят за доброто име на всички останали гилдии. Господа, колеги адвокати, някога адвокатите са създавали името за съдията, името като социална стойност, за прокурора, за всички участници в процеса. Моля ви, тази традиция, която струва ми се, че леко е нарушена, отново да се възроди в нашите взаимоотношения. Щастлив празник и, какво да кажа, убедително представяне вече в качеството им на защитници на върховенството и на Конституцията. Не само на правата и свободите на отделните правни субекти. Честит празник! И лично как усещате днешния празничен ден, Ден на адвокатите в България? Усещам го като един хубав празник, професионален празник. Реално ние го отбелязваме всяка година. А Съюза на юристите участва активно и, както виждате, задължително поднася едно поздравление от името на всички юридически професии в страната към адвокатите. В тази връзка, кажете нещо повече за сътрудничеството на адвокатската колегия с Съюза на юристите в България. Един от колективните членове на Съюза на юристите е Висшия адвокатски съвет. Осъществяваме изключително много тясна дейност като сътрудничество, особено в областта на обучението, в областта на квалификацията на адвокатите, в областта на извеждане на преден план проблеми на системата, които търсим възможност заедно да решаваме, дискутирайки ги на кръгли маси, на експертни кръгли маси и така нататък, за да можем след това да сезираме съответните държавни органи с едни готови качествени предложения, на основата на които да направим промени в подкрепа на това, което ние желаем фактически да променим, включително и основно в последните години, свързани с съдебната реформа. На адвокатурата желая наистина да бъде единно и обединена и по-успешно да се бори с проблемите, които седат при нея. Това на първо място са и нещата, които казах и в приветствието, че ние в момента в България имаме 10 факултета. Тия 10 факултета бълват годишно над 2000 юристи. За това се борим да намалим броя на факултетите, за това се борим да намалим броя на обучаващите се в специалност право, за да може наистина много по-качествени хора да излизат. Те са в основата на изграждането на пирамидата и на адвокатурата, и на съдебната система, и те са в основата на създаването на едно качествено правораздаване. Госпожо Негенцова, как се чувствате днес на празничния ден? 22 ноември винаги е създавал вълнение в мен, още и преди да бъде приет като Ден на българската адвокатура, като наш професионален празник, защото през 1888 година се слага началото, приема се първия закон за адвокатите, а с това това са едни от основите на съвременното законодателство. Независимо какви са идеите на адвоката, политическите идеи са различни, но веруюто е едно – защита интересите на клиентите, на гражданите, на обществото. Какъв е приносът според вас на адвокатите за развитието на правото в България? Адвокатите са тези, които, прилагайки правото, показват какво трябва да бъде направено, какво трябва да бъде променено, защото те ежедневно, ежечасно са в съдебните зали. Ежедневно и ежечасно се сблъскват с проблемите на обществото и на хората и бимха могли най-точно и ясно да покажат какво не би трябвало да съществува, какво би следвало да се поправи и как да се прилагат законите, така че да бъдат в интерес на правата на гражданите. Каква е посоката, в която трябва да се развива адвокатурата в България?
адвокатурата и адвокатската професия е едно от многото лица на юридическата професия. И заради това, за мен, основният дефицит е единство в обществото, единство в държавата, единство в адвокатурата, за да можем да бъдем силни. Какво ще пожелаете на колегите ви? На първо място здраве. Нищо не можеш да вършиш без него. На второ място много сили, много енергия, за да могат да се борят и да има победа в тяхната битка за справедливо и добро.